Здравейте! Включваме се с блиц коментар по отношение на доклада за върховенството на закона, който Европейската комисия публикува по-рано днес. Вече чухме опитите на управляващите да представят доклада като позитивен за тях и да го замажат и опаковат в безмислени приказки. И затова да дадем другата гледна точка. Докладът прави верните констатации по отношение на структурните предпоставки на проблемите, които има в България. Тоест, той в това отношение повтаря, но освен това прави крачка напред в чисто юридически анализ на онези институционални предпоставки, които позволяват в България да съществува не просто корупция, а системна корупция като управленски модел. И от тази гледна точка доклада представлява стъпка напред в така се каже, осъзнаването на експертно ниво и на институционално ниво в Европа на проблема в България. Няколко неща в това отношение, които трябва да се подчертая. Доклада още в началото подчертава липсата на ефективна борба с корупцията и ключовия проблем, който поставят и протестите, който поставя демократичната България през цялата си дейност и който ние се опитвахме в Министерството на правосъдието с моя екип да решим. А това е проблема, че главният прокурор е безотчетен, цитирам доклада. И тук не става дума просто за липсата на възможност да му се търси наказателна отговорност, т.е. да бъде преследван, когато извършва престъпление. Тук става дума и за това, че главният прокурор не се отчита за това как прилага националната наказателна политика. Това е структурният проблем по отношение на прокуратурата, за който трябва да се търси решение. Другата много важна констатация на доклада е по отношение на Висшия съдебен съвет. За първи път толкова ясно европейските експерти констатират факта, че Висшия съдебен съвет в настоящия си формат е непригоден да защитава независимостта на съда в България. Че Висшия съдебен съвет е структуриран по начин, който всъщност е елемент от възможността на главния прокурор да упражнява пълен контрол върху всички прокурори надолу по иерархията и да не дава отчет за дейността си на никого. Че Висшия съдебен съвет е нещо като клирингова къща за политическо влияние в съдебната власт, т.е. политическото влияние в съдебната власт прониква през Висшия съдебен съвет. Всички тези констатации се съдържат в доклада с ниво на разбиране и на адекватност, което до сега не сме виждали от страна на Европейската комисия. Разбира се, изключително важна е констатациите по отношение на свободата на медиите, но аз ги отбелязвам, защото те са, така се каже, фундаментално нов елемент от опита на Европейския съюз да гарантира базовите възможности за демокрация и свобода в страните членки. Но извън това ще оставя на експертите по тази тема да коментират. Връщам се на съдебната тема. Тоест, проблема, структурният проблем, с това, че имаме един главен прокурор, който концентрира огромна власт, и тази огромна власт не подлежи на адекватна ефективна отчетност по отношение нито на избирателите, нито на под формата на наказателна отговорност, защото главният прокурор в България има поредица от случаи Гешев, Цацаров, Филчев, за които има конкретни съмнения за извършване на престъпления, които не бяха разследвани и не се разследват, именно заради тази безконтролност наказателно правна на главния прокурор. Но освен конкретните случаи, в които може да се предполага, че главният прокурор извършва престъпление, ние имаме един проблем с това, че главният прокурор не се отчита. И когато казваме, че той не се отчита, продължава главният прокурор да не се явил пред парламента български. Имаше обещание, че главната прокуратура ще отговори на въпросите на Европейския парламент до 28. Днес сме 30. Отговорите на главна прокуратура на въпросите, поставени от Европейския парламент, ги няма. Главният прокурор смята, че не дължи отговор на Европейския парламент. Той лъже Европейския парламент, твърдейки и от името на Европейския парламент, твърдейки, че той е предизвикал процеса в рамките на който му се задават тези въпроси. Искам да припомня,
че младежката организация на Да България залепи тези въпроси на фасадата на съдебната палата, така че никой да не ги забравя. Но въпреки това, Гешев е успял под кацкета си някакси да изтрие тази информация и на 28-ми няма обещаните отговори на въпросите на Европейския парламент. Това са добрите новини за този доклад. Това, което липсва в него, е всъщност как се използват тези структурни проблеми. Той диагностицира определени институционални и нормативни проблеми, но не забелязва това как тези проблеми се превръщат в чудовищна злоупотреба с власт и чудовищна заплаха за върховенството на правото и демокрацията в България. Онова, което изкара българските граждани на улицата, онова, което ги държи на улицата с такава решителност. Злоупотребата с безотчетността и свръховластяването на главния прокурор е констатирано като структурен проблем, но го няма като анализ на конкретните злоупотреби. Можем да кажем, че Европейската комисия вижда дърветата, но не вижда гората. Няма констатация за това, че в България премиера е сниман, неговата спалня е снимана с пачки. Пачки, които се сменят. Тези снимки са правени в продължение на година и половина. С килчета злато. И за това няма разследване. Имам предвид за парите. Няма констатация в доклада, няма отбелязване за това, че премиера е записван как води разговори, от които следва, че той участвал с главния прокурор Цацаров и заместник главния прокурор тогава Гешев в оперативка, на които заедно са планирали конкретни операции по отношение и засягащи чувствителни политически казуси в контекста на избори, т.е. прокуратурата и премиера, нарушавайки разделението на властите, са използвали заедно правомощите на прокуратурата и дейността на полицията, за да замитат проблеми, които са проблем за Борисов в контекста на предизборната борба. Няма констатация за това, че имаме разговор между Борисов и Златнев, Валентин Василевич, както той го нарече, на който му се обажда да му търси сметка за това, защо той подпомага опозицията. И това трябва да го свържим с дългогодишните съмнения, че Лукойл е бил оставен от българските власти да укрива данъци. И това е причината, поради която Борисов може да търси на Валентин Василевич сметка как се държи с опозицията. Искам да припомня, че ние още чакаме Борисов да изпълни ангажимента си да публикува констатациите от ревизионните актове на НАП по отношение на Лукойл. Така или иначе, целият този проблем, системната злоупотреба с безконтролност, системната злоупотреба с власт, това, че българското правосъдие не просто неефективно разследва корупционни случаи, а прилага крещящ, скандален двоен стандарт. Едни разследва и ги се занимава с пропаганда, с медийни процеси, с демонстрация на сила и на репресия, а за други се затваря очите. В доклада отсъства друга перверзия, в която имаме конкретни институции, създадени ушким, за да се борят с корупцията, които не просто не се борят с корупцията, а самите те се превръщат в източник на корупция. За да цитирам председателя на Венецианската комисия, който каза това нещо за българската прокуратура, но това важи за специализираното правосъдие. Специализираното правосъдие отдавна се превърна в бухалка, която се използва за мачкане на неудобни, за мачкане на опозиционни медийни издатели, за крадене, щаване на бизнесмени, ограбване на техен бизнес. Всичко това отсъства от доклада. Европа продължава да бъде в плен на нежеланието си да види цялата истина за България. Подозирам, че това, което обяснява това нежелание, е, че и без това им се струва, че проблема с Унгария и с Полша е твърде голям и не им се иска трета страна да се добави в тази лига на корупционерите и авторитаристите, която се оформя в Европейския съюз. Но това е неотвратимо. Борисов става напълно токсичен, напълно неприемлив за европейските медии, оттам ще стане за европейските политици, за европейските институции. Приключи неговата ера. България трябва да се консолидира и трябва сама обаче и сами ние да си свършим политическата работа.
да се мобилизираме тези реформи, тези структурни проблеми, за които тук става дума, плюс изчистването на тези криминални типове, които са се разположили и калинки, които са разположили в българската прокуратура, в българския съд, в българските регулатори, в КПКОНПИ, в специализирания съд и прокуратура. Всичко това трябва да бъде изчистено. Специализирания съд и прокуратура трябва да бъдат закрити и ние сме го обещали това нещо. Демократична България знае точно как да реформира тези институции. Знае точно как да изчисти криминалните калинки от тях. Ние сме единствените, които имаме конкретна програма за това, гарантирана с ясни доказателства за това, че сме готови да говорим за тези проблеми, сме готови да действаме. Ако реформите, които бях предложил като министър, особено в оригиналния вид, бяха приложени, днес нямаше да има тези протести, днес нямаше да има тези доклади за България. ГЕРБ загуби едно десетилетие от нашия живот и иска да загуби още поне толкова, задържайки се на власт, заробвайки ни финансово, назначавайки следващото поколение, произвеждайки следващото поколение корупционери, калинки и криминални типове, оставяйки ги да пъпват по съдебната власт, отхранвайки Пеевски, защото Пеевски, да си припомним, Пеевски беше създаден от царя, беше назначен и развит от БСП, но сега се нахрани и се превърна в национален феномен при ерата Борисов. През цялото време, бидейки, разбира се, дясна ръка на Доган. Срещу този модел ние се борим и ние знаем как да се борим. За да се преборим с този модел, ние искаме вашата подкрепа. Защото само нашите хора, с нашата програма, с нашата решимост, могат реално да направят нещо срещу това. Няма да дойде от Европа помощта, няма да дойде от Брюксел и Берлин. Ние трябва да си свършим работата. Това е моя голям извод от този доклад. Благодаря ви и приятна вечер.